Лука? Давай. Не, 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 без това. Не, не искам да се правя, правя видео. Прави. Не, виж, виж това. А, добре. А, това е супер, да. Браво, моето момиченце. Ма едното трябва да остане. Едното трябва да остане да видя светлина. Браво. Ти я разкажи какво написахме така. Окей. Okay. Ние написахме pool, house, films, outdoor, garden, view, playstation, kiosk, dinner, computer, iPhone 5S, rame, tiere, Porsche, motorrad, house, Pyramide, Lift, drei Bände und ein Mama, Entschuldigung, Hauspyramide ist ein Teppe. Helikopter, ein Haus im Wald, ein Haus in die Berge, ein Haus in Weitalde, ein iPhone 5S, Terrasse, Piano, Reuelweise, Alpomar, äußerst Alpomare, Party, kleines Trampolin, Трамполин, едно прекрасно видео. На 27, 12 изпращаме новата година, старата година 2013 и посрещаме новата 2014. 105 милиона и благовест Милченики помогна на Ана. Много супер видео стана, много ми хареса. О, мама, мама! Мама! Два телефона снимаме. Този път снимаме с два телефона. Никотун да смаха. А, чакай, чакай, добре, аз снимай. Не ме дете! Никотун да ста! Со люхта на ту. Не, това е женско, бе, Анче. За тебе е това. Едно супер семейно видео на 2013 година изпращаме. Композиторката Иляна Димитрова свири най-великото си парче. Току-що го измисля в момента. Благовест Милченик и режисьора снима звездите на Ана. И помощник режисьора Николай Бошков Димитров помага на Ана да се усмихва по-бързо. Ана води записки на всички. Браво! Готово ли е? Вау, с два телефона. Я погледни. Снимки с два телефона. Я виж, мама, виж от тебе. Две, браво, браво. Виж, толкова много светло. Мама, виж, виждам, аз го снимам, ще го видиш на видеото после. Ето. Мама, виж. Тя ще ни свири, бе. Мама свири само, бе. Остави я. Някой трябва да ни свири. Нико, мах, що мал? Тут са умешна.